усилен ветър и е страшно и на прести, на снег. Още са пута първи снег, брък изненадък от нас. Без опозорение, си вече баш пътува малък и током цело пута за Белград, Алтия пут и Сърби и последен мада са на гранично превозно с Бургфелас, какво съм видал. Да. И било исто нещо током уикенда на градини, са до субота и неделя. И сад има дуга колона от овие шлепери, тежки автомобили. Да. От граница до край Винадо се дава топут. Чисти, чисти. Ще реши проблема. Да, да. Оче сигурно много ще да значава за наш край. Той да. Да. Ще има пълно, да кажем, перспективе вам за май наш край. Това е право, ще причам около тоа кластера. Ето сега ще имам научава да си приемжени заеднички програми моќи да оствари Бербера. Нема традиција на нашој страни, јер су ти проекти били реализовани во кои бита програма и у ранен период. Да се стратешко предимство и треба да се използва. На главен пут, нови инвестиции, град, округ,